Купуването и продаването на гласове е престъпление. Най-успешният евродепутат в отбора на ВМРО Ангел Джамбаски направи посещение в Сливен. Трябва да браним нашето, да браним превозвачите. Европейският парламент е мястото за това, каза той пред събралите се симпатизанти. Трябва да браним нашето си, трябва да браним отечеството и Европейския парламент е едно от местата за това. Трябва да браним интереса на българските работници и предприемачи. Да продължим се борим за това, да бъдат изравнявани стандартите. Ние бяхме хората, които поставихме въпроса за двойните стандарти. Ние бяхме тези хора и ще продължим да го правим. Ето ги простите и важни неща, защо е важно. И това може да отговаряте, когато ви питат. Двойният стандарт при храните, наша тема, ние го повдигнахме, ние го борихме до последния ден на мандата на този парламент. Борбата с миграцията, ние го направихме. Борбата с радикалния ислямизъм, ние. Последните 30 години чувам мекотшавото лигаво определение и оправдание. Ние сме малка държава. Глупост чудовищна. Първо като история и като биография, няма кой друг да се мери с нас. Няма друга държава на европейския континент, която да е запазила името си, откакто се е формирала като държавно формирование. Ние българите, от формирането на българската държавност на Балканите, защото тя е по-стара, нейте корени са друга, да не говорим за Балканите, от формирането, откакто Паспарух е забил меча, сме запазили името България и българи. Няма друга такава държава. Германия, Франция, Италия се обединяват 1800-ни. Малко преди нашето освобождение е втория германски райх. Италия, половината нашите революционери се бият с Гарибалди. За обединението на Италия, от разни там херцогчета, дет се щипат и пипкат едни други и се бият нагоре-надолу по италианския полуостров. За ВМРО можете да гласувате с номер 3 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.